Кмет и село за пример. Образцово място, в което са вкарани повече от 12 милиона лева. Село, в което парите от Европа не потъват в ничий джоб. Тъкмо обратното. За тайната на успеха на малката община с големите пари разказва Живко Константинов. Вече ви разказахме за село Чавдар. Тук дупки няма, всичко е асфалтирано, нови тротуари, ново осветление, градинки, повече фонтани отколкото има в София, чешми, видеонаблюдение, детски площадки, паркове и детска градина с басейн. Това обаче далеч не е всичко, затова се върнахме, за да ви покажем и останалото, или как го правят в Чавдар. За тайната на успеха ни разказва баш кмета, начело вече трети мандат. Трябва да имаш хъс, трябва да искаш да го правиш. Как се печелят пари ли от европейските? Печелят се, преди всичко трябва да разработиш проекти. Трябва да знаеш за какво искаш парите. С мързел май не става обаче. Категорично. Категорично с мързел не става. Факт. Чавдарци са работливи. Личи по всичко от началото до края на селото. Всичко е спретнато. В село Чавдар не си играят, а работят яко. Ето в момента се изгражда детски увеселителен парк за близо 1 милион лева. Меки настилки, люлки, катерене по 12,8-метрова изкуствена алпийска стена, голяма въжена градина с какви ли не препятствия, криви огледала. Само се замислете в кой град сте виждали нещо подобно, а камо ли в село. Мисля, че ще успеем до 20 юни да го завършим. Пак с европари е построен археологическия парк Тополница. В него се връщаме 7200 години назад. Който пожелае може да преспи в тях и да се потопи в бита на предците ни. Има и работилница за керамични изделия. Харесва ли ви тук? Да! Защо? Защото се правят безплатни неща и е много красиво в селото. И приятно! И един съвет от кмета към останалите му колеги с рецепта как се печелят милиони. Воля, упоритост и гонене до дупка. Тръгвам си от село Чавдар зареден и се чудя колко от управляващите са способни да последват примера му. За новините на Нова, Живко Константинов.